Запомнете тази гледка. Нека бъде всичко, което съм следва. Сега сме на плажа, вече последния ден. Още един ден имаме. Сега е последния ден. Имам повече да сме на плажа. Край на морето. Да. Нещо повече се го очаквали от влоговете ми. И аз очаквах. Има нещо по-интересно, има нещо повече. Има нещо. Но обратното се оказа. Тук сме в пясък. Няма много хубава гледка на морето. Няма и много хора вече на плажа, почти е празен. Морето е супер уместно и гавно и за водорасли има. Не започна да виждам какво се вижда. Но не знам, че поне с вас споделих някои дните, в които бях на плаж, на море. Южен и западни плажи има. Ние сме и на двата бяхме. Аз сме на южен. Ние на западен. Много бърках. Вчера бяхме на южен. Беше много хубаво изчистено, подредено. На западния беше, на южния беше. Много беше хубаво. Много останах доволна. И да. Не знам какво ще мога да ви кажа. Сега си изпълня, защото станах сериозно цялата пясък. Така. Край на морето, край на почивката.